малки готвачи! Днес ще се опитаме да направим торта за националния празник на България. 3 март! Честит празник! За блатовете ще ни трябва 4 яйца, 1 чаша брашно и 1 чаша захар. Аз ще ви покажа как да сложим хартията. Сега ще щупим яйцата. Много здраво. И ги слагаме едно по едно. Разбъркваме много хубаво яйцата. След като яйцата са разбъркани много добре, слагаме захарта. След като разбъркахме много добре, слагаме брашното и с шпатулата много внимателно разбъркваме. Кака? Сега разбъркваме. Разделяме тестото на 3 равни части, защото ще се опитаме да бладисаме блатовете, цветовете на нашето знаме. Сега слагаме готварска боя, за да бладисаме блатовете. Печеме блатовете на загрята фурна на 180 градуса. За крема ще ни трябват пудра захар, малко ваниля, щипка сол, меко масло и сметана. Първо слагаме маслото и разбиваме. Сега изсипваме пудрата захар. Добавяме сметаната, малко ваниля и щипка сол. За съжаление, някой е забрал да пусне камерата. Като сложим на първия блат, намазваме с крем и така. Ето ни го е готовия вариант на българската торта. Абонирайте се за канала, натиснете един лайк и гледайте нашите видеа тук и тук. Чао!